Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. И в днешното издание на предаването срещата ни с представителките на Народно читалище Виделина 1905 и пенсионерския клуб в село Владислав ще продължи. Припомням, миналата седмица ви показахме три рецепти, характерни за селото и приготвени специално за Димитров ден, когато е сбора на селището. Ориз с агнешки дреболии, пълнени чушки по-сборжийски и баница с сирене. Днес ще излъчим и другите три рецепти, които заснехме на място в селото. Агнешка чорба, гювеч с пилешко месо и торта. Разбира се, и този път няма да ви лишим от прилична порция музикални изпълнения. Започваме с песен, която ще бъде нашият специален поздрав към всички именици на Димитров ден. На 26 октомври е редно да почерпят всички семена, производни на Димитър. Димитрина, Димитрия, Димитричка, Митко, Митра. Честит имен ден на всички вас, приятели! Посрещнете гостите си с традиционна трапеза, предложение за която ще видите в това издание на Фолклорна трапеза. В празничния календар на българите с Димитров ден започват годежите и сватбите, а на много места в България денят е определен и за родови срещи и сборове. Както и в село Владислав, където екипът ни засне серия от рецепти, приготвени именно за сбора. И така, ето как във Владислав правят агнешката чорба, без която празничната трапеза не може. Уважаеми зрители, гостуването на екипът ни в село Владислав продължава. Тук сме, за да заснемем серия от ястия, които местните хора приготвят специално за сбора на селището, а именно Димитров ден. До мен е следващата участничка в предаването. Ще ви помоля да се представите. Веска Генева, село Владислав, омъжена с две деца, две момиченца. Винаги ли сте живяли в това село? Ами, откакто съм се омъжила, съм това, пък съм от Габровското село Буря.
Габрово, ако сте чували село Буря. Научихте ли се да готвите като местните тук? Ами да ви кажа ли, аз смятам, че по-добре готвим от моя край, от тук, като дойдох. А сега вече как смятате? Ами 15 години бях в детската градина готвачка. Смятам, че са доволни много хората от мене, майките. Сега ще ви изготвя агнешка супа. Така, тази агнешка супа приготвяте за Димитров ден, да, по принцип. За Димитров ден, колим агне, нали, изваждаме след това дреболийките, нарязваме си ги, изчистваме, нарязваме ги. Лук доста сте приготвили. И да, то на всяко ядене е хубаво да има лук. Тук имаме топла вода. Да, тук е водата топла. Към която ще добавяте продуктите, така поне разбирам аз. Да. Първо лука се слага. Слагаме да завари. А сега не се слага сол? Само? Още не. Сега настръгваме морковчета, да е готово и то. Моркова вече е подготвен? Да, моркова е подготвен. Чесън? Чесън ще пускам, да. Още сега? Да. За аромат така, пък после правим в бурканчи, щукан или в някой чашка нещо, някакъв прибор. Си начукваме с оцет и малко олио и това се поставя на масата, да всеки да се ароматизира след това и да се вкуси, нали, колкото иска супичката. Та и да слагам? Да. Сега мога да сложа вече и това, и дреболийките. Готови. Така. Измина около час от слагането на първите продукти в агнешката чорба. Да, да. Сега какво следва да направим? Сега следва да сложим орището вътре, да повари, да може да стане, да се свари ориза, да стане хубав, сварен. И да се сгъсти чорбата. Да, да се сгъсти. Сега следва да видим как ще бъде приготвена застройката. Застройката на супата. Примесваме тенджерата с супата в страни. Тя е станала вече готова. Орището е нацъфтяло. Разбивам две яйца с бийка. Прибавям кисело мляко към тези яйца. По-малко от една чаша чайна. Да, да, по-малко. И 2-3 лъжици брашънце слагам. И след това примесвам на котлона и с черпака наливам гореща супа и бъркам едновременно. Това е може би най-сложната част от приготвянето, да, на тази, да, чорба. Да. Така. Тук има ли някаква опасност да се допусне грешка? Ами, трябва да се бърка постоянно. Може да се пресече. А така. Котлона е силен? Да, котлона е силен. Това вече го наливаме в супата. Заради го на сръкавица си бях взимала. Ай така. Но, махвам я от котлона, я слагам на масата и слагам малко джожан и магданозчи. И вече слагаме джожан и чубричката. Разбъркваме леко. Така, нали? И супата е готова. Хубаво ли е да престои малко с подправките преди да бъде сервирана? Да, хубаво е да престои. Аз ще ви помоля да сипете една порция чорба за зрителите. Да, може. Гъста е. Да. Агнешка чорба. Необходими продукти: агнешки дреболии 500 грама, кромит лук 3-4 броя,
моркови 3-4 броя, ориз 50 грама, олио 50 мл. За застройката яйца 2 броя, кисело мляко 3-4 супени лъжици, брашно 2 супени лъжици, сол, магданоз, черен пипер и джоджан на вкус. Екипът на фолклорна трапеза е в село Владислав, община Стражица, където снимаме поредица от рецепти, свързани с сбора тук, а именно с Димитров ден. До мен са следващите участнички в предаването, които, разбира се, първо ще помоля да се представят за вас. Здравейте, казвам се Веска Рачева. Днес за вас ще готвя гювеч с пилешко. Вие как се казвате? Здравейте, аз съм Русица Орданова, секретар на читалището. И обещахте да помагате в приготвянето на този гювеч. Да. Така, да започнем с това какви продукти включва гювеча, защото виждате, уважаеми зрители, каква е подготовката тук. Значи гювеч е турска дума, плакат се много продукти. Може гювеч да бъде приготвен постен, може да бъде приготвен и с месо. За целта ние сме избрали днеска гювеч да бъде с пилешко месо. Първо нарязвам пилешкото месо и го изпържвам в мазнина, малко да се запечатат порциите, да останат цели. Изваждам от месото, добавям после лук, зеления боб, добавяме и морков и чушка, запържваме и след това започваме да нареждаме гювеча. Тук ли ще го подрежда? Да, гювеча ще се подрежда там, на дъното се слага картофите. Обелени, нарязани на четвъртинки, върху тях се слага запечатаното пилешко месо и върху него вече се нарежда пласт от изпържените продукти, които се влагат и част от тях, като доматите, пътладжана, понеже много бързо те се изпичат, те не се запържват, те се нареждат сурови, не се изпичат. Много интересно звучи всичко. Аз ви предлагам да започваме, защото ви чака много работа. Да започваме. Първо ще направите порции. Първо ще направя на порции пилето. А вие? Аз ще обеля картофите. Лука подсказва главната героиня. Не влагам всичко, което е... Пилето. От пилето, оставям от него. Пилето трябва да кажа е предварително изкиснато във водичка и в хлебна сода, за да може да се отдели кръвта, която е останала. По този начин то става бяло и става много хубаво и после няма наличие на кръв. Често ли приготвяте това ястие? Много често. Много често се приготвя. Не само за Димитров ден. Не само за Димитров ден. Значи това е зеленчуци. Винаги през лятото има при нас. Аз произвеждам абсолютно всичко. Това, което е тук, е всичко е от моята градина. Аз и моя съпруг го произвеждаме. Много често го си приготвяме. Но понеже вкъщи обичаме много месо, никога не го правим постен гювеча. Значи гювеча може да се направи с агнешко, може да се направи с телешко, може с пилешко. Свинско. И с свинско. Най-добре става за мене и за нашето семейство с агнешко. Даже в момента вкъщи имаме сготвено това, но постно никога в никакъв случай у дома няма на трапезата. При нас гювече е на почет за това, защото нашия край на времето тук имаше много декари засяти с зеленчуци. Отглеждаха се какви ли не зеленчуци, но вече за съжаление няма кой да произвежда. И ние сме на село, аз от 10 години съм тук, преди не съм била тук. Всичко се произвежда, всичко имаме наличност и се произвеждаме. Значи, готви се на сбора на 26 октомври, тогава е и храмовия празник на църквата. Тогава се готви, помня от време, от давнашно време се готвеше агне. Месото вече е нарязано на порции, а лука е обелен. Как продължаваме? Ще запържим месото. След като се запърже, трябва да добие малко злати цвят, да се промени цвета. Водата ще се изпари, той има доста вода в него. Водата ще се изпари, ще остане само месото. То се запечатва. Така, после като се пече, да остане сочничко. Осолявате ли го преди това? Не, никога преди пържене не се соли, защото
остава сухо месото. Никога не се соли. След като се изпържи, тогава ще го посоля. Докато месото се пържи, ще нарежа лука, следващите подправки, които ще се задушат в мазнината. А тя какво може да прави през това време? Да нарежи чушките, да махне семената. Само да ги махне семената. Морковите по дължина на две и боба нарязан. Както ти е удобно за чушките? Такъв гювеч правите ли вкъщи? Ми да. Значи всяко семейство, не само селото, всяко семейство съм забелязала, че се готви по различен начин. Аз готвя с много подправки вкъщи, защото подправката прави вкуса на ястието. При нас има специфични подправки. Всяко ястие си иска подправките. Без подправки то не е вкусно за мене. Някъде някои никакви подправки не слагат. Примерно тя ни яде лук в ястие. От дома обилно слагаме лук. И баба го готвеше и ми казваше, гювече обича много мазнина. Гювече се готви с мазнина. И гювече се пече до тогава, докато остане само на мазнина, да водата да се изпари. По същия начин и с зелето. Баба казваше, става хубаво зеле тогава, когато зелето, преди да го печеш, зелето казвало, искам толкова смаз, колкото съм и аз. Това звучи наистина интересно. Да. Готови ли сме да поставим? Да, готови сме. Олиото вече се е затопляло. Да слагаме така. Смело пипате. О, разбира се, не ме е страх от мъж. Кой ви научи да готвите? Значи майка ми беше готвачка. От нея съм научила доста неща. Но после в процеса на... Аз съм на 64 години, в процеса от приятелки, от познати, аз готвя задължително вкъщи, има три ястия, минимум задължително десерт и абсолютно всичко и задължително скара трябва да има. Обичам да готвя, готвя много. Сега ще ходя на екскурзия, моя мъж каза, не ме интересува, кога се върнеш, важното да имам три ястия вкъщи. А значи за гювеча се реже всичко на едро. Затова, защото гювече и ястия, която се яде с вилица. За да се... когато се яде с вилица, трябва да си го боднеш. Не на дребно. И затова режа лука на едро. Не ми люти. Благородно изглежда земята тук при вас, защото толкова много зеленчуци да отгледат и то през такова лято, в което беше суша. Всичко и винаги си произвеждам, никога не купувам. Всичко, което правя земнина, си ми от градината, нищо не купувам. И като си дойдат децата, бях купила, пише домашно мляко. И казвам на децата, ето домашно мляко съм купила, то ако е домашно, няма да бъде с етикет. Харесват домашното. Аз също го харесвам, купеното няма никакъв вкус. Месото да се изпържи малко, ще го разбъркаме. Боба, да, направо в купата. Слагаме две червени и две зелени чушки, за да е шарено. За красота. Да е шареното. Бяхме започнали да говорим защо се готви гювеч. Гювече се готви при нас за това, защото нашия край на времето е бил зеленчуко, производството е било развито. И много хора от селото са ходили градинари в чужбина. Оттам те са донесли опит, знания, и които после тук се внедряват. Аз имам чичо, от нашето семейство има, който е завел на 16 години градинар в Австро-Унгария и повече не се е върнал. Създал семейство в чужбина. Там почина. На баба ми се страем, беше ходила и тя на градина. И къщите ни граничат и с моя баща се състезаваха кой най-напред ще отгледа червено домати. И тя винаги го изпреварваше. Татко беше много се ядосваше, че при нас не е червеното домати. И една нощ татко купи домати и го поеди с минимум. И го върза за стъблото. И тя, бабата, възрастна, и гледа, мале, у вас има домати, аз нямам още домати. Обаче ние казваме, тя се ядосва и беше много ядосана, че не е успяла първа да произведе червеното домати със състезанието между Леля и племенник. А как празнувате Димитров ден в дома си? Ами в
дума празнуваме, значи с ядене, нещо ритуал някакъв. Няма, ако, значи, сбора е, банята цяла. Сбора е, оставя да се справи за здраве. Ето вижте месото, колко много вода пуска. И това е, ние сме го купили за чисто месеце. Трябва тая вода да се махне и да остане само на мазнина. И когато остане на мазнина, да доби златист цвят, тогава вече ще го подредим да се пече. Ей, много голямо пиле от гледалите. Да, от селото има много, които са били на градина и оттам са донесли опит, знания и после с годините тук се влага, прилага и така. Поколенията вече знаят. Поколенията знаят и аз не знаех, ама питам то си оня, кое как се прави и се научих и си гледам всичко вкъщи. Имам абсолютно всичко, поливам сутрин и вечер. А между другото имам и много хобита, където се отвори екскурзия, аз съм първа, аз съм там, в други ден чантата е готова, заминавам. Рибари сме, имам страшно много цветя вкъщи, обичам да плета, за риба ходим. А по професия каква сте? Лаборантка. И после се започнах, имах малко частен бизнес, работих. Впоследствие случиха се някои неща в семейството, майка ми се разболя, трябваше да се грижа за нея и се дойдох тука. Оставихме се жилището, смятахме да се отиваме, но си останахме тук. И сега се чувствате добре тук? О, тук се чувствам много добре, прекрасно, широко, свободно, много цветя, зеленчуци. Животни нямаме, имам две кучета. Тук какво се случва? Нарязваме бамята и започваме с картофите. Работният процес тук върви добре. Какво следва да направите сега? Тя трябва да обелим чесъна. Докато стане месото, все малко време остава. През това време ще запържим зеления боб, ще запържим чушките. А Русица подготвя картофите. Да. Не случайно екипът ни е тук при вас, защото сте известни с изявите си в кулинарни фестивали, за което искам да ви поздравя и за което свидетелстват грамотите, подредени в лоето на читалището. Ми участваме в много фестивали, благодарение на тях винаги имаме някакви постижения. Да, не сме се върнали без награда. Тук от няколко години се случва това. Аз съм вече четвърта година почвам в читалището. И винаги, когато сме можели, сме участвали в фестивали. Кулинарни? Кулинарни, да. С какви ястия? Обичаи. Не сме певици? Да, не сме. Доплачки. Не сте певици, но сте много добри кулинарки. Вие лично имате ли награди от такива фестивали? О, да, миналата година имаме втора награда и една поощрителна, Роси има първа награда. Нека тя да каже повече. Роси, как спечели първата награда и за какво? И за харманска манджа. Това е един вид лятна манджа от домати, чушки, лук. И така получих първо място за автентична манджа. Да. Първа награда за лютеница. Имаме първа награда миналата година на жителната питка. Една жена спечели първа награда с някакви солени сладки беше. Така че добре се класирате. Разбира се, където сме отишли, винаги сме били с награди, но силата ни е готвенето. Затова е фолклорна трапеза. Днес е тук. Как е месото? А месото е почти готово. Трябва да пристъпим към изваждането. Докато станат картофите, то ще може да остане тук да се почива. Да. Хубави порции станаха. Стегна се месото. Водичка да се изпари. Порциите стават стегнати, леко запечени, запържени. Целта е, като са пикат, да ни се развали формата им, да станат като варени, а останат печени. Правя ги малко по-големички, затова защото с къщи така ги обичаме. Никой не се радва на малките порции. Месото е готово. Много добре изглежда.
като станат картофите, месото тук ще се почине. Слагаме зеления боб, чушките и моркова, тъй като са малко по-твърди от банки. Останалите продукти. От останалите продукти трябва малко да ги задушим. Оставаме капак и изчакваме. Продължаваме с беленето на чесъна. Картофите се белят. Не залагате на голямо количество картофи, а те ще служат за основа на ястието. Да, един вид като основа за ястието. За да не загори порциите, месото никога не се слагат на дъното, било на гювече, било в тава, когато се пече, защото е мазно, плъсто и порциите загарят. И там, като загорят порциите, загаря цялото ядене. И така, като ставам така. Ето едни важни детайли, които е добре да чуят нашите зрители, особено тези, които нямат голям опит в готвенето. И първо започват да се учат, но за съжаление, като гледам младите не готвят вкъщи, разчитат на готовото, но готовото не е като домашното. Въпреки че домашното отнема повече време. Ами те младите нямат време, винаги бързат, винаги са заети с нещо. Сега като бяха децата ми тука, качиха достатъчно килограми, 4 месеца бяха, сега малко им е зор, докато ги смъкнат. Картофите са около килограм, пилето е килограм и 500, 250 грама е бамята, около 400 грама е патладжана, 2 домата по 700 грама, килограм и 400, 4 чушки, лук и чесън и вече подправките остава, нали тях ще сложим. Накрая. Казахте, че се занимавате с градинарство, да. И виждам тук един доста голям домат. Това не е най-големият. Този ли е най-големият? Не, снощи имам един, който откъснах килограм 420, снимала съм го на телефона си и везната съответно, тия са по 700 грама, значи тия са стари сортови, от баба ми са още. Поддържаме семената, пипер, зелен боб, абсолютно всичко са семена стари, които са наследени от баба ми. Тя е починала 71-а година. Това също звучи доста интересно. Да, абсолютно всичко. Давам семена на много познати приятели, които искат нещо ново, защото нещо старо, затова защото новото няма този вкус като предишното. И най-вече домашните, старите сортове са издръжливи на мана. Това ли са всички картофи? Да, това са всички картофи. Започваме с патладжана. А вие? Аз ще сложа порциите върху картофите. Слагаме долу-горе равномерно на еднакво разстояние. Споменахте в предварителният разговор, че вкъщи правите гювеча в голям съд. В гювеч, да. По същия начин се приготвя, всичко запържено. По същия начин, само че се слага в гювеч и се пече около 4 часа. Става много по-вкусно и много по-различен изкуса, но тук нямаме възможност по този начин, защото много време, страшно много време ще се отдели. Сега пристъпваме към следната процедура. Трябва да сложим малко червен пипер. Предполагам, че и той е домашен. Червения пипер е домашен, моя производство. Суша и меля, моя производство. Част от подправките. Тук има бахар, дафинов лист и черен пипер, които ще сложа. Тук има една специфична подправка, на която я използвам. Тя е за гювеч. Готова я взимам. Поръсвам и от него. Това е сол. Ще сложим малко тук за тази част. Вероятно няколко пъти ще солите. Да, няколко пъти, докато се подреди вече. А там зеленчуците до каква готовност? Бутона е изключен. Те са почти готови. Значи ето
сочнички, разбъркан, котлона е спрян, нека да се задушават. Най-добре ги вече се приготвя, като всичко трябва да бъде задушено. Да се поеме всичко вкусовите качества. Тук също ще сложа накрая малко от подправките, да се овкуси. И вече когато се смъква от огъня, когато е готово, се посолява с лучица. Но никога предварително не се соли. Докато са сурови. Докато са сурови, не, защото после се стягат. И когато се готви ясе, никога домата не се слага, никога не се соли в началото, защото после трудно се сварява. Единия домат ще го нарежа. Слежда перфектно. Да. Изсипваме бамята в дъното на съда, в който ще слагаме домата. Бамята задължително трябва да престои малко време с домата нарязания, за да не пуска това, което е специфично характерното за нея. Сок, който е малко лигав. Домата стяга бамята. Нарязваме домата на едричко. Не се рендосва, а се реже. Единия домат ще рендосам. Този само ще го нарежем по-наедро. Обелен и нарязан по-наедро. Ще овкусим с лучица. Как успяхте в това лято, в което всички казват, че домата не е станал, вие да произведете такива домати? Значи специфично за старите сортове, че те са устойчиви на лъна. Почти не се пръскат. Не са турени, което е много важно. Значи, когато се тури, всичко е почти като изкуствено такова, стои гумено. Значи всичко е в семената? Всичко е в семената, да. Всичко е в семената заложено и всичко е вкусно. Другия домат, да. Този ще се превръща в сос. Да, този ще се превърне в сос. Как го консервирате домата? В буркани. В буркани нарязвам и после се стерилизира. И така. Но тия едрите домати се запазват до нова година. Си ги подреждам в мазата и се запазват до нова година. Се консумирам от тях. Значи от домати приготвям. Вече, даже днес бях планувала да правя вече, в буркани, където се слагат същите продукти. Само че аз изпичам пипера, опечен, обелен и нарязан. Патлажана също опечен, обелен и нарязан. Зеления боб сварен. Бамята е така настъргано с домати. Така се правя вече за зимата. Настъргваме и последното. Тя върху домата обърка се добре с бамята. Трябва да посолим. Бамята трябва малко така да постои. Тя се слага последна. Домата стяга бамята. Слагаме сол. Тук е малко. И сега, което е специфично и характерно, на домата задължително се слага захар, за да се убие киселия, тръпчивия вкус и за да не пречи, който има проблем с стомаха. Другото нещо, което е с патладжана, е много специфичен зеленчук, който трябва да се използва много внимателно за това, защото има хора, които са с проблем с стомаха. Патладжана много оказва въздействие върху лигавицата на стомаха, който има гастрит, колит, язва, не бива да яде патладжан. И в този случай пък и моя мъж не обича патлажана, много хора не обичат патлажана. Може да се замени патлажана с тиквичка. Абсолютно същия ефект се получава. С тиквичка за пържене се замества. След така подготвените зеленчуци вече може да продължим с подреждането на гювеча, нали така? Да, така подреждаме патлажана. През това време Росито може да подготви подправките. Значи за подправка се ползва магданоз или ощян. Да. Задължително се ползва при приготвяне на пилешко. Пилешкото си го обича. Трябва да сложим с лучица.
И олио. Много олио. Трябва още олио. На уха е на градина. Смесват се аромати. Уха е на домашно, уха е на вкусно. Зелени подправки. Зелените подправки. Продължаваме с патваджана. Тук ще готвя така, слагам с ръка, защото така е приготвен. На останалите продукти от задушените отгоре. Наистина голям гювеч ще стане. Да, много продукти се влагат. Гювеч е голям. Дали накрая ще хапнем, той да има за всички. Като на сбор. Наистина като на сбор. Отгоре вече трябва да запечатаме гювеча, да всичко да се задуши. Поставяме банята и доматите. Подправките, вероятно, ще поставите най-отгоре или презервиране? Подправките ще се сложат тогава, когато се запече и малко преди изваждане. Оставяме го за час в фурната. Малко водичка ще трябва да му сложим. За час във фурната и под фолио за един час и после 20 минути без фолио. Тук гювече трябва да му се сложи малко сълчица още и олио. Посипваме подправките, които трябваше да ги вложим. Трябва да налеем малко водичка и олио и слагаме гювече да се пече. Залит с олио. Наливаме олиото. Да. Наливаме водичката. Трябва ли водата да покрива? Не, водата не трябва да покрива. Не. Не е необходимо. Слагаме около една чаша вода. Доматите е сочно. Се пусим водичка. Подправките оставяме за час във фурната под фолио и после като мини час махаме фолиото и запичаме още 20 минути без фолио. Да. Се готви, набавен огън трябва, подправките са готови, те ще се сложат. Оплътнява се хубаво. Оплътняваме хубаво, да. Слагаме го във фурната и го забравяме за час. Фурната трябва да бъде отначало на максимално, за да заври. На 180 градуса максимално, да заври. И след около половин час ще го намалим на около 150. Уважаеми зрители, усеща се вече аромата на гювеча и аз лично нямам търпение да видя какво се случва под фолиото. Да извадим тавата и да погледнем. Доста е горещо, трябва да се внимава. Разбира се. Махаме фолиото и трябва да добавим подправките. Повече няма да се запича под фолио. Ще се запече за 20 минути без фолио. Възможност, хубаво е когато се извади гювеча, да се пробва с едно шишче, дървено тия за изпичането, дали има водичка. Трябва да остане само на мазенка. Ако има вода, шишчето ще се намокре. И ако има вода, се запича допълнително. Аз като гледам вода няма, то е останало на мазнина.
Запичаме го 20 минути, да, около 20 на минути и е готово. След дългото готвене на гювеча, време е, уважаеми зрители, да го видите вече завършен. Можем да го извадим от фурната, нали? Да. Изглежда чудесно. Изглежда чудесно, ухае, добре запечен. Ми сега да отсивим от него, да го дегустираме, или? Нека да покажем на зрителите как изглежда една порция от толкова много продукти, които се съдържат в този гювеч. Вероятно, стремежът е да има от всичко в чинията. Да, той е подреждан, реден е, затова се подрежда и се реди, за да има на всички равномерно от всичкото това, което сложихме в... На всички от всичко. На всички от всичко и по много. Това е на сбор в село Владислав. Благодаря ви за тази рецепта, която споделихте с нас от началото до края. Наистина много етапи имаше, много продукти включва този гювеч, но резултата, както виждате, уважаеми зрители, си заслужава. Имайте готовност да си запишете продуктите, които включва тази рецепта. Това е гювеч по-сборджийски в село Владислав. С пиле. Гювеч с пилешко месо. Необходими продукти. Пиле 1 брой, около 1,5 кг. Кромит лук 3 глави. Чесън 1 глава. Бамия 250 г. Домати 3 броя. Моркови 3 броя. Зелен боб 300 г. Патладжани 400 г. Картофи 1 кг. Чушки 2 броя зелени, 2 броя червени. Червен пипер 1 супена лъжица. Дафинов лист. Сол 1 супена лъжица. Бахар 5-6 зърна. Черен пипер 5-6 зърна. Олио 100 мл. Магданоз за поръсване. Уважаеми зрители, стигнахме до десерта в това издание на фолклорна трапеза. Десерта ще бъде торта. Нека първо да се представите, а след това да кажете и каква торта ще готвите. Казвам се Сивка Георгиева от това село. Тортата е бисквити с сладко от горски плод, два вида сметана, заквасена и течна сладкарска и там другите ванилика и... И това е. Добре. Нямам търпение да видя как става тази торта. Вие сте в готовност вече. Какво ще правите в момента? Тук ще разбиваме сметаната, заквасената сметана. После разбиваме течната сметана. Смесваме двете сметани. Отделяме част от сметаната, нали? Сбора от двете сметани. И слагаме бисквитите. Объркваме ги. И нареждаме в тавата, във формата, ред бисквита със сметана, отгоре сладко от боровинка или от горски плод, няма значение какво ще е, да бъде сладко. След това също продължаваме с това, докато долу-горе свърши. И накрая трябва да завърши с чиста сметана, където може да се сложи малко от сладкото и украсата от същата сметана. Кой както реши. Кой както реши. Това ли ви е любимия десерт? Десерт са много. Но този избрахте за нашите зрители. Добре, пускаме миксера. Бързо стана. Да. Смесваме другото. Големи количества. Трябва голямо. За да може да поеми, нали, бисквитата, да поеми това, което му се полага. Предполагам, че тази торта трябва да престои в хладилника, нали? Да.
И отново. И отново бъркаме. Мисля, че му стига вече. Вие преценявате. Активно ли участвате в дейността на читалището? Да. Имате ли роли в обичаите? Еми да. Правим си. Къде покачи, къде сладко, дезерти. Това са предварително начупени бисквити. Начупени, нали да. И сега всичко се смесва. Сега се смесва. Да. Ще престоят ли бисквитите преди да започне да се подрежда тортата или ползвате веднага? Веднага. Какви други сладки неща обичате да приготвяте? Корабийки, еклери. Еклери? Да. Диш пилотаж. Да, ама аз съм работила в сиркарски цех. Преди години си. Тортички. Кое е най-важното при приготвянето на тази торта? Пропорциите ли? Пропорции. Търпението ли да се изчака после? Търпение е всичко. Търпението е в основата? Да. На кого е любима? На вас или на хората вкъщи? На семейство. Любима ми е също френска селска торта. Да, чувала съм за нея. Но тя става още по-бавно. Тя е много трудоемка. Вероятно ще започне подреждането. Сега слагам я. От. Не е много дебело. Не. Да има за... Няколко пъти. Две лъжички, три. Две, три. Зависи от големината на формата. Колко е голяма. По същия начин, като първото. Казвате, че сладкото може да се заменя. Да. Тук. Всякакъв вид сладко може да бъде. Ако и от ягоди, и от всякакъв вид. Успяхте ли да научите някого да прави сладкиши като вас? Ами, никого. Вкъщи специално. Да. Внучката ми прави докато баба може. Но като взема да прави, тя е покрай баба си. По принцип, колко време трябва да престои в хладилника, за да се стегне наистина и вече да става за консумация? Аз когато правя, нали... Правя от предния ден до следващия ден. Тя си поема всичкото. Сокчи, мокчи, каквото е, нали? Бисквитите умекват. Бисквити си поемат, да. Правя с бишкоти, правя с... Опитвали ли се да добавяте ядки или шоколад? Или това е вашата рецепта, тази, която ви харесва най-много? Опитвала съм. Даже странично. Поръсвате. Да, слагам орехи. Спомняте ли си на времето, по случай сбора на селото Димитров ден, какви сладки са се приготвяли, защото не може един сбор и без нещо сладко, нали така? Корабийки, сладка баница. Рулца. Пастички.
отгоре казахте, завършвате с, сметана. Да, ще поръся малко с сладкото, което е останало. И ще се помъча да направя розички. Сега преминаваме към поставянето на сметаната. Дебел пласт сметана. С който завършва тортата. По същия начин ще работите със сметаната. Нека камерата да ви вижда. Да. Тук вече ползвате накрайник. Да. И очакваме да направите розички, вероятно. Да. Трета фунийка, вероятно. Трета фунийка са листенца. За които ще използвате тази сладкарска боя. Да. Само малко. Ще се получи истинска картина. Режим за листенци. Картината вече е пълна. Благодаря ви отново за положения труд и за тази рецепта, която успяхме да заснемем за фолклорна трапеза. Ако искате да имате такава торта вкъщи, моментът е сега да се запишете продуктите, които ще са ви необходими за нея. Торта. Необходими продукти. Бисквити около 400 грама. Заквасена сметана 500 грама. Течна сладкарска сметана 500 грама. Сладко от горски плодове 100 грама. Ванилия 1 брой. Захар 6 ступени лъжици. Уважаеми телевизионни приятели, след всичко, което ви показахме днес, сега предстои да ви поканим и на едно много интересно място в непосредствена близост до село Владислав. Нямаше как екипът ни да го подмине, защото става дума за дървото на любовта, около което е направено едно красиво място за отдих. До там ни придружи Николай Николов. Вижте и чуйте всичко за дървото на любовта, но и не само за него. Благодаря ви, че ни поканихте на това красиво място тук. То е пример за това как едно бунище може да се превърне в място за отдих. Ще ви помоля да се представите за нашите зрители първо и да кажете как сте нарекли мястото. Николай Николов се казвам. Място го наименуваме любовното дърво, понеже е с история. От много години тук са се качвали младежи, които са отбелязвали на дървото с нощи. Кой кого е обичали, затова решиме да направим и това кътче да бъде за всички, които минават от тук, да се отбият, да видят любовното дърво. Могат да се оставят и катинарчи, да се заключат любовта. И мене ми стига тази награда да виждам как някой тук се наслаждава и как заключил с катинарчи любовта, но ми стига това. Няма какво да искам повече. Кога направихте това място? Ами, това го зафанаме преди една година. И постепенно, едно по едно, идеите идваха и така
да стане и на това място с помощ от някои хора, повечето с мой труд и с, така, с упорство. И направихме го и така да бъде интересно за хората, мисля. Това дърво какво е и колко годишно е? Виждаме, че е огромно. Дървото, точната му година, никой не може да каже. Предполагам, че е от 120 години нагоре. И големината му е, идваха да го мерят, 1 метър и 80 см му е диаметъра. 5 метра и 60 см някъде му е обиколката. Височината казаха, че към 30 метра е. Той е от вида тополови, нарича се трепетлика. И е единствено дърво в района. И такова дърво няма друго в района тук, откъде е поникнала тази семка някога. И край него се е образувала горичка, както виждате, която е от неговите семки. И направило се и семейство тук. И така. Как се отнасят хората към това място за отдих? Харесаха ли го? Използват ли го наистина? Много хора го харесват. И случайни хора, и тукашни хора. И идват тук и вечер, и нощно време, и рождени ни се правят. И други идват просто и така да отдъхнат. Някои си правят барбекю. Други идват само за да сложат катинарчето. Други да се снимат на табелата. И така научиха го посредством новите технологии. Сега то се разчува навсякъде. Всеки вижда. Идвали са и от софиянци, идвали са и варнали. И много хора. И всички не съм ги видял, които са идвали. Какво е за вас любовта? Любовта никой не може да каже какво е. Имам написано стихотворение и за нея. Обаче никой не е казал какво е любовта още. Любовта е магия. Та няма какво да... В името на любовта всичко може да се постигне. Ето един пример. Абсолютно. Абсолютно всичко може. С любов всичко се прави. И вино, и хляб, и всичко. Вече споменахте, че пишете стихотворения. Колко станаха? 145 са до сега. Предполагам, ще ми дадат и други идеи. Докъде стигна? Какви теми ви вдъхновяват? Абсолютно всичко, което ми направи впечатление. Може да и за дърво, може да и за цвети, може да и за човек, може да и за политика. Абсолютно всичко, щом нещо ми влезе така в главата и така. А за това място и за това дърво имате ли стихотворение? Имам стихотворение, не едно, няколко. Тук на табелата са две, тук при мен има още 2-3. Даже имам тук за едно синигър, че имаше гнездо и за него съм написал. Може ли поне един куплет от едно от тези стихотворения? От тези стихотворения, владиславчани, пред нас стои тази дилема, дървото да стане нашата емблема. Това завършва едното стихотворението и то стана. Тото ни тук друга забележителност нямаме. И така, получи се. В края на днешната ни среща бих искала от името на целия екип на фолклорна трапеза да благодаря на всички наши приятели от Стражишкото село Владислав, които съдействаха за заснемането на рецептите в родното им село, което, припомням, празнува сбора си на Димитров ден. С това приключваме за днес. Благодаря ви, уважаеми зрители, че и сега избрахте фолклорна трапеза и бяхте зрители на всичко, което бяхме подготвили да видите. И знаете, като празник на предела между два сезона, Димитров ден е свързан с редица гадания и предсказания. Едно от тях гласи, ако срещу празника месечината е пълна, пчелите ще се роят и кошерите ще са пълни с мед, а кошарите ще са пълни с агънца. А вие бъдете с нас отново следващата седмица. До тогава!